Привет на всички, аз съм Асим от ОМГ. Телевизора си го забрам. Това ми е един от първите мапове. В смисъл това е, наскоро го почнах. Само да завършим. Така. Някои неща не съм, в смисъл, някои неща съм ги правил всяка десетина. Някои неща преди малко ги завърших, в смисъл, колко преди малко? Най-много преди половин час някъде там. ОМГ. Аре де. Така. Оп. Да, как се кача. Така сега ще ви разведа. Какво да ви развеждам, как има толкова малко неща. Не, ОМГ. Добре, че имам броня. То ще да съм гър. Така, що няма никакво осветление. Така. Така, хоп. ОМГ. Аре, така. Ай, стига бе. Не знам дали се чуе телевизора. Чакай момент. Може да се чува малко тъй ниско, защото не знам, не трябва да викам, естествено, защото няма микрофона ми е на камерката. На шива, на камерката, която е ужас. Ай, стига бе! Умрях. Така. Простете за това, ама какво се прави. Къде паднах? Къде са ми айтемите? Торчовете. Не знам, че съм казвам, защото ето ми е лопатата. Къде ми е тюката? И стълбите. Ето ми е тюката. Всяко има стълби. Не ще бъде това разлика. Чакай, пак да маме да се телевизор. Така. Повече от това не мога. Даже аз. Пък що, като най-големия уник, що ни направи те? Така. ОМГ. Стига си упал. Добре, аз се оправя. Чао! Остави ма! Остави ма! И защо го изгаси? И защо мразя да ми нахлуват стаята?
телевизора, иска си всичко. Айде де. Мръсник. Нищо. Имам пак кабел. Така си правя някаква кула. Ей, те за кеф. Малко. Оп, оп. Кратък ще е този епизод, защото нищо не ми се строи. В смисъл на мен много ми се строи, ама сега не ми се строи. Не! What the fuck? Добре, този мап ще го покажа след като построя напълно всичко, което ще е чак след цял лято. Всъщност сега е юли. Оп. Сега ще ми ще пътя. What? Не! Пак. Нищо сега си взема още малко кабел само. Или дър. Бренчманинг! Ето го гигантския огромен бренчманинг, който е сега все едно не е съществувал. Така. Те ще пак Nostalgia Craft версия 1.6.2. Даже аз не знаех, че има Nostalgia Craft за 1.6.2, защото Nostalgia е така, мисля, че е за по-стари версия, ама току-що. What the fuck? Не. Дайте, хоп. Аз къде отидох? Аз отидох микс. А така. Че неща после. Айде, газ. Газ за нас. Ти ми хрумна идея, ще направя пък платформа до някакво място. Ама няма. Ще от кабелстон дърта ще го премахна. Що че е грозно. Айде, оп, успях. Айде. Чао. Чакай, така да ни падна. Идеме и ще падна. Така. В смисъл, звуците на този тишчат пак, в смисъл, като играете на 1.6.2 и си го изтеглите, в смисъл ще ви се чуят на стария Майнкрафт. Как? Като... Така, ето. Всичко като на стария Майнкрафт. Абсолютно. Да ви кажа чао. И това беше